Министър Ирина Костова запазва един от заместник министрите от предишния кабинет Красимир Живков. Другият заместник министър Ренета Колева, експерт от ведомството, а третият Мария Луначева идва от частния бизнес. Една болна тема. Трябва да продължава дейността по опазване качеството на въздуха, на атмосферния въздух. Да продължат дейностите по управление на отпадъците. Да продължат дейностите по ограничаване и спиране на биологичното разнообразие. Всички тези дейности са съпътствани с могат да бъдат изпълнени само при наличие на човешки ресурс, на експерти. Председателството на Европейския съюз е основен приоритет за Ирина Костова. Вече установено, че през следващите 18 месеца за съюза по отношение на околната среда, ударението ще се постави върху екоиновациите. В доклада на Европейската комисия има маркирано, че България по отношение на екоиновациите е на последно място в тези 28 държави. Министър Костова представи изпълнението на 38-те проекта по двете програми от финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство, управлявани от ведомството. Два от тях са рискови. И това са проектите надграждане на геоинформационни системи за управление на водите. И другия рисков проект е подобряване на информационната система за национална система за мониторинг на биологичното разнообразие. Министерството изготвя мерки, за да продължат договорите.